дъгата. И както времето се мръщеше над схлупените малки къщички, дъгата изведнъж изплува. Внезапно цветно обещание за обич или за страдание, зависи как ще се тълкува. Виж, грейна като нарисувана, една илюзия жадувана, едно явление природно или явление физическо. Но, хайде да не се увличаме, дъгата вече си отива, подплашена от много приказки.